Поздрав от бащата, Детелин Марков, за неговите деца, за синци Сергей, за Милен Камелия и Бони, принцеса. Ех, животе, колко си несправедлив, колко хора раздели заради пустите пари. Тези пусти пари сърцата отчуждиха, пусти да останат. Брата вече трудно познава, всеки гледа само да има. Сами се борим ние, сами, само напред, никога назад. Работим ден и нощ по света, далеч от дома, с болка в душата, със сълзи в нощта по път към дома. За нашите деца се мъчим ние сега, както за нас са се мъчили до сега. Много предатели, брат, много срещнахме до сега. Когато имаш, всички са до теб, но щом останеш сам без пари, разбираш кой човек е и кой мълчи. Не се правете на ударени, човек до човек опира. Запомни, татко, майко, не плачете, наше време разберете, ние вече сме големи. Работим за нашите деца, да успеят утре пред света. Парите не струват, запомни, щом няма добри хора до теб дори. Когато даваш, тогава ще вземаш, с добро сърце напред ще вървиш и смело мечтите си ще покориш. Ех, приятели, живот е мой, понякога сме сами срещу света. Да се живи и здрави всички мои добри приятели. На здраве, Детелине. Когато даваш, Господ ще върне и доброто пак при теб ще тръгне. За всички в Германия, в Белгия и Холандия, всички далече от България. Да сте живи и здрави!